Това е предаването по Тарински Лайф. Днес ще си говорим с председателят на комисията, която е известна като комисията Ревизор, така нарекоха медиите, за сивата икономика, контрабандата, и с члена на комисията Християн Митев. За всичко това обаче сега започваме разговора първо с господин Димитров. Да ни кажете новите регулации и това, което предстои да се случи в търговския бранш, свързан с тютюна и тютюневите изделия. Да. Браншът е важен и значим. Това е приходи в бюджета, това са хора, които работят, търговци, които продават. Миналата година приходите от акцизи са най-големите приходи от цигари, алкохол и горива. Цигарите са най-големи. За нас е важно, значимо, ние очакваме и по-големи приходи тази година. Хората дойдоха тук, целият бранш, и тези, които произвеждат, тези, които продават, тези, които го преработват, да си кажат своите проблеми, които ние да поставим пред съответните институции. Имаха няколко искания. Първото е свързано с това, което вие казахте, регулациите. В следващите години ще се ведат нови промени. Какви да бъдат картинките, какви да бъдат бандеролите, как ще се проследява движението на стоките, които върват от самото производство до продажбата. И това създава затруднение пред тях. Смисъл, че те искат много по-рано да знаят какво ще трябва да направят, за да отпечатат бандеролите, да могат да ги налепят. Всяка една машина струва по няколко милиона евро и те искат на време да знаят, да могат да го направят и да участват в този процес. Другото беше, че те искат да могат спокойно да работят на пазара, а не контрабандата да изяжда техните доходи, и поставиха много актуални въпроси. Тук един участник беше господин Митев, свързано беше с първо контрабандния внос на тютюн, готови пакетирани, и другото беше нарязания тютюн, тъй като има земеделски производители, нерегистрирани, които разпространяват в страната тютюн, и това се отразява много зле на бюджета. Между другото, това, което стана дума и важно по време на диалога е, че контрабандата и легалният пазар са като скачени съдове. Когато един я бъде ограничен, в другия има приходи и обратно, и даже се бяха посочени данни през годините. 2009-2015. Да, това са данни, които с господин Митев редовно коментираме. Да. Това е едно решение, което се взе през 2009 година за въвеждането рязко на повишаването на акциза, което не доведе до увеличение с 30% на приходите, а ги замрази, и стана така, че цигарите двойно намаляха продажбите, и само заради увеличение акциз стойността остана същата на приходите в бюджета, вместо да бъде двойна. Тоест приемаш едно решение и вместо да увеличиш приходите, всъщност ги замразяваш, което замразяване продължи 6-7 години. И едва през миналите 2 години имаме увеличение с 2 милиарда къса, което, разбира се, си добри постъпления за бюджета. Господин Митев, ясно е, че диалога с така фискалните органи се подобрява, но какво е залегнало в новите регулации? В новите регулации, както знаем, ние сме задължени от съответните директиви на Европейския съюз да увеличим акциза. През 2018 до 2018 предстои увеличаване пак на акциза на цигарите, докато стигнем минималните стойности, които са определени за ЕС. В това отношение тук и преработвателите и търговците са запознати с това, така че те действително не очакват някакви изненади по този въпрос. Изключително бяха удовлетворени представителите на този бранш от това, че нашата комисия като парламентарен орган започва междуинституционален диалог с тяхно участие, т.е. ние се ангажирахме от тук нататък да водим разговори с агенция Митници и с НАП по отношение на контрола именно върху нелегалната контрабанда на тютюневи изделия, който проблем естествено засяга всички тези легални производители, преработватели и търговци на тютюн. И другото, което естествено и логично бранша да има като очакване, да има действително предвидимост от една страна, и всички проекти на нормативни актове, било промени в закона за акцизите и данъчните складове, било промени в подзаконовите нормативни актове, да бъдат съгласувани с тях, което аз намирам за правилно и логично. И когато дойде време да изслушваме тук агенция Митници и Националната агенция за приходите, ще им поставим този въпрос за това дали те провеждат такъв институционален диалог, междуинституционален диалог и съответно диалог с представителите на този бранш, както го прави на нашата комисия. Най-малкото могат да вземат пример от това, което комисията прави като възможност за представяне от една страна на проблемите и търсенето на техните решения с участие на основните засегнати, на тези търговци на тютюневи изделия. Господин Димитров, понеже става въпрос за търговци на
тютюневи изделия. Новите регулации са свързани и с това, с, че рекламата ще бъде ограничена, няма да могат да, да ползват билбордове и така нататък. Не, няма такива. Между другото, в Европейския съюз всичко, което се изисква по отношение на България като реклама, вече е изпълнено. И размера на картинката, и каква точно да бъде картинката, и през колко месеца да се сменя, и с каква повторяемост в една поредица от кутии, които се продават, да бъде тази картинка, така че ние сме изпълнили всичко. Разбира се, тук на местна почва в България има желание, ако може изобщо никога да няма реклами, ако може да се свалят всички билбордове, т.е. ако може от една страна да дадат огромните суми, които дават миналата година, са първи по акциз в държавата, но ако може да им затрудняваме по всякакъв начин бюджета и дейността, смятам, че няма да се срещне разбиране в тази посока. Нека да не бъдем толкова крайни. Това, което към момента Европейския съюз иска, ние сме го изпълнили. Във всички държави се прилага по този начин. Някъде в три държави имали допълнителни собствени си рестрикции. Ние по тези три държави, техното ниво ли сме стигнали на доходи, ще се сравняваме ли с това, което Европейския съюз иска от нас. За сега това, което иска, ние абсолютно всичко сме изпълнили. Проблемът е друг, че в следващите години тези картинки на цигарите ще стават по-големи. Бандерола не може да бъде върху тях, трябва да бъде в друг вид. И не трябва да бъде скъсан. Трябва да се види неговата цялост, дали контролните органи ще бъдат удовлетворени. Така че ние имаме проблеми не с рекламата, тя вече е решен този проблем, как да бъде, да не бъде продукта ярко изразен, да не бъде в този вид или в друг, как да бъде само на билбордовете и в местата, където се продава. А имаме желанието да не създаваме излишни проблеми пред този бранш, защото той е важен, да го подпомогнем всячески и същевременно проблемите, които има той да реши, било с контрабандата, било с институциите, да бъдат разрешени. Между другото, те изказаха задоволство от това, че по отношение на директивите редовно са информирани поне половината от тях. Така че мисля, че верните крачки вече са направени, но по отношение на контрабандата са притеснени. Много. Да. Много са притеснени. Стъпките какви са? Стъпките са граничен контрол. Граничен митнически контрол, контрол в страната, тъй като се оказва, че и по интернет можеш да си закупиш тютюн, без никой да те види, никой да не разбере. Особено също от този време, нарязане. Еми, съгласете се, че ако на 1 кг тютюн се взимат 165 лева ли беше акциза, ти го продаваш за 6 лева, значи 159 лева губи държавата на всеки продаден килограм тютюн. А глобата е 2 кг тютюн, 500 лева. Така че не съм съгласен в тази посока да се седи и да се казва, че никой не знае какво се случва. Хората дойдоха и го заявиха. И те го заявиха с притеснение. Те помежду си всеки един е конкурент на другите. Те всеки се бори за пазара да вземе на другия пазара, да продаде своята продукция, но общия проблем пред всички е, че те са легални, контролирани, изпълняват всички изисквания на държавата, непрекъснато имат контролни органи над главата си. В същото време има и други, които изяждат пазара и тях никой не ги търси. Така че основателни са им въпросите, ние ще се опитаме да ги зададем на контролните институции и правораздавателни. Предполагам, ще се съгласите, че всяко едно изискване струва пари, което неминуемо... Те ги дават. И те са задължени да ги дават. Те не оспорват. Те не оспорват нито бандеролите как да се полагат, нито как да изглеждат картинките. Казват, че са спрели редица марки цигари, защото тези кутии, които са произвеждали тогава, няма да споменавам марки, да, са били по-малки и не могат да поемат такава снимка, каквато Европейския съюз е наложил. Тоест, те не спорват срещу правилата на Европейския съюз или срещу нашите. Те ги изпълняват. Просто казват, че само те ги изпълняват, а другите изобщо. Говорите се пак да стане ясно за кутийките, които са по-тънки. Тънките и по-малки кутии, които бяха с 19 цигари, с 10 цигари, те вече не могат да съществуват, защото картинката трябва да е голяма и няма как да се побере. Но те този проблем са го преодоляли и казват, ние постоянно сменяме и картинките, което означава нови матрици, нови разходи, но ние ги правим. Искате бандероли, ще направим бандероли, ще ги сложим, ще ги залепим. Електронно ще има ли? Електронно проследяване ще има, след две години ще се въведе от производството на кутията, мастербокса до търговеца. И това ще направят и ще го поемат като разход. Но в същото време казват, ние ги правим тези разходи, даваме приходи в бюджета и то добри. Най-добрите от миналата година, нека контрабандата, тези, които ни убиват пазара, които не внасят бюджета, да бъдат своевременно задържани, да не се продължава с тази практика. Към господин Митев, все пак цигарите са фискален продукт и като акцизен стока 67% чух, че... Да, една от, всъщност, един от основните приходоисточници в бюджета, както каза и уважаемия председател на комисията, идва точно от акцизите върху цигарите, горивата и спиртните напитки. В случая говорим за цигарите, тази действително са едно много сериозно перо. В края на краищата правителството се е поставило и амбициозни цели по отношение на социалната политика, така че ние трябва да търсим максимално възможният приход от в случая от продажба на цигари.
Това, което ми направи впечатление, беше, че тютюневата индустрия като цяло одобрява законодателната рамка, която е по отношение на контрола върху контрабандата. Проблема обаче, който те поставят, е, че на практика тази законодателна рамка не се прилага достатъчно ефективно от съответните контролни органи. Имам предвид тук агенция Митници и в едно от следващите заседания, когато агенция Митници бъде поканена, това ще е един от основните въпроси, за да разберем защо или по какви причини, ако има, разбира се, такива, агенция Митници не успява да осъществи толкова ефективен контрол, въпреки че са и дадени законодателните инструменти за това. Само ще обърна внимание върху това, което каза господин Димитров за забраната на тоталната забрана за реклама на тютюневи изделия. Интересно е, че в тези три държави в Европа, в които е забранена тотално рекламата на тютюневи изделия, нямаме понижаване на консумацията на цигари, което показва, че тази мярка на практика по никакъв начин, ако нали, тук говорим за грижа за здравето на населението, не ни помага за това. Не това е начина явно и не това е пътя, пък и не смятам, че това е необходимо. Действително, основният проблем се явяват тези земеделски производители, които произвеждат тютюн и които декларират едни занижени количества, а увеличените количества ги продават по един или друг начин, било използвайки интернет, включително реализирайки едни доста големи количества и оттам удряйки върху легалния бизнес на търговците на цигари. Проблем обаче за мен, който за съжаление трудно можем сега да му дадем решение, е тези лица, които не са земеделски производители. Примерно аз имам земеделска земя, на която отглеждам тютюн. Никой не знае обаче, че аз отглеждам този тютюн и аз успявам да си го продавам по интернет в едни малки количества, които никой по никакъв начин няма как да засече. Това, за съжаление, е проблем, с който те първо ще трябва да се борим, да търсим някакви решения. Ние оставихме отворена възможност всички, които бяха представени тук от тютюневата индустрия, да направят съответни предложения за законодателни промени, така че да можем да вървим от една страна към борба с контрабандата в този сектор и от друга да имаме и по-завишен и по-ефективен контрол. Очаква ли само да ви попитам поскъпване на цигарите на базата на по-високи цифри? Да, да. От нова година има календар, който ние следваме след, но очаква се, няма да е голямо повишението, но ние сме длъжни да го направим. Така че се очаква от нова година, всички го знаят. От нова година. И последен въпрос, контрабандата, всички знаем, че я има. Дори и тук имаше въпрос, откъде идва контрабандата, пресичат ли се контрабандните канали въобще? Те хората си казаха, още повече бранша всеки ден се занимава с това нещо, те казаха, че първо има машини, които се закупуват за 1000 лева, които способстват производството на цигари, на рязен тютюн. Казаха начините, по които той се обработва, за да може да се продаде. Също така заявиха, че техният тютюн, който е на хората, които произвеждат цигарните кутии, те са двама производителите в България, се проверяват за качество, за вредни емисии и така нататък. Докато другия, който се продава, е многократно по-вреден и опасен, но няма орган, който се занимава с този проблем. Между другото, казаха, че машината, след като се взема от държавата, после се продава на търки. Да, точно така. Намираме нелегално производство, конфискуват се средствата, с които се произвежда тази нелегална продукция, която е всъщност акцизна стока, след което машините се продават на следващия, който иска да прави такъв цех. Кой от вас ще си купи? Кой ще си купи тогава машина, ако не иска да прави нелегално производство? Легалното е ясно. Така че там трябва много. Между другото, е едно любопитно сравнение, което ще направихме с колегата. Ако вие носите огромна цистерна, примерно 20 тона с спирт, това е престъпление. Нали, след като нямате документи за него. Но ако карате пълен камион с бали с тютюн, това не е престъпление. Въпреки че излиза, че спирта, ако е в шишета, е престъпление, ако е в цистерна, не е. Не, там всичко е престъпление. А тук при тютюна може да се разкарваш на където искаш бали с тютюн и се счита, че това не е акцизна стока. Категорично съм против. Добре. Благодаря ви за това интервю и на двамата. Емил Димитров и Християн Митев, Обединени патриоти. А комисията е, както знаете, известна от медиите, комисията Ревизор, която се бори срещу контрабандата и сивата икономика. Останете с нас, предаването е Патрински лайв. Гледайте ни по канал 3. Какво става сега с транспортна комисия? Виждаме, че има и някакво напрежение в държавната административна агенция. Дай, става въпрос.
с така наречените изпити за шофьори. Това, което знам, всъщност го знам от вас медиите. Разбира се, ако има някакво нарушение на закона или това, което оповестявате вие самите и е така, надявам се органите да си свършат работа. Ние все по-често говорим за това, че участваме в статистиката за жертвите по пътищата, като сме водачи в тази статистика, която е изключително печална така позиция, която заема България в част от европейското семейство. И това, ако е така, е недопустимо и трябва да има цялата строгост на закона, защото всъщност тези близо 700 жертви, които даваме всяка година по пътищата, трябва да бъде ограничен, трябва да бъде решено, а с тази злоупотреба, нали, с документи, с изпити, с, как да кажа, с контрол и с възпитание, което трябва да вършим, ако се случва по-често и жертвите ще са повече. Както знаете, тази седмица мина през Комисията по транспорт, информационните технологии и съобщенията закона за изменение за закона за движението по пътищата, в който така група народни представители от управляващите партии внесоха предложение табелите пред камерите да отпаднат с идеята това да има дисциплиниращ ефект. Ние ще имаме едно предложение по-нататък, всъщност обучението, което се извършва в училищата за безопасно движение по пътищата, включително и в детските градини, от 1 до 8 клас, това, което е залегнало в заповед 09773. Говорите за обучението? Да, говорим за обучението. Там е записано, че трябва да има по 24 часа годишно обучение по безопасно движение по пътищата. Всъщност това не се спазва с едни други наредби и регламенти, които са взети на по-късен етап през 2014, 15 и 16 година. Всъщност ние отстъпваме от това да обучаваме децата първо на безопасно движение по пътища, второ да имат една добра транспортна култура, която след това да се транспонира в едни, как да кажа, добросъвестни или нормални шофьорски умения и поведение на пътя. Това смятаме, че е основата и това трябва да има тази превенция, така, щото наистина статистиката да бъде променена. Смятаме, че само с отпадането на табелата няма да реши този сложен проблем, който е голям проблем за България, за нашето общество. В този смисъл, това нарушение или това, което наблюдаваме, ако това наистина е вярно, нали, те първо ще видим какви резултати ще има от това разследване и какво ще изнесат накрая като фактология. Хората се задават въпроса къде е гнилата ябълка, дали при инструкторите, дали на по-високо ниво това не се толерира, и си задават въпроси, които отговорите явно закъсняват. Вижте, това, което се опитвам да кажа, че трябва да има цялостна държавна политика по този проблем. Проблема е много по-голям от това да търсим виновника. Ако има законно нарушение, институциите трябва да бъдат безкомпромисни, без значение на кое ниво е. Най-високо, среден ешелон, нисък ешелон, това няма никакво значение. Тук не трябва да има компромис. Но в крайна сметка цялостната политика трябва да е така съгласувана, трябва да има добра субординация и в крайна сметка ефекта от обучението, от детската градина, като захваним нашите деца и вече излязат на пъти като пълноправни шофьори, ние да знаем, че има една толерантност, че има едно добро обучено поколение, което всъщност ще пази и собствения си, и други, на другите животите. Защото знаем, че по времето на ГЕРБ от Плевен един шеф на ДАИ изгоря, именно заради това, че с книжките има нередности. За съжаление, виждаме, че освен злоупотребите, които има вътре по институцията ДАИ, виждаме, че има и немалко злоупотреби с фалшиви книжки, които се внасят от Гърция и от други страни, или наши съседни държави, да не ги цитирам. Така че нарушенията и злоупотребите, които се случват, не са само в ДАИ. Има много по-широк обхват, в който трябва да се следи този процес. В това отношение институциите, наистина, пак повтарям, трябва да бъдат безкомпромисни. А мисли ли се за това да бъдат променени листовките, да има повече часове по кормуване? Въобще, мисли ли се по тези проблеми, които изтъкват пък инструкторите? Разбира се, предложенията в тази насока са много. Но това, което ви споменах, всъщност тези много часове, които
съм съгласен, че са необходими, за да може да създадат и навиците, и усещането за една добра транспортна култура, трябва да се започне от детската градина. Не може да разчитаме само на обучението от 40, 50 или 60 часа. Както е сега в часа на класния само? Само в часа на класни, и то някакви си там 10-15 минути в период от месец и половина. Да, децата помнят много бързо, но и също толкова бързо забравят. Затова, ако искаме да има добър обучителен ефект, това трябва да има перманентен характер. Видях едно много силно изказване за тол таксите, че това няма да реши проблема. А вие днес сте решили по всички теми да говорим, така? Добре, слушаме. Кажете сега, тол таксите защо няма да решат проблема и оттам няма да влязат пари, които всъщност да ремонтираме пътищата? Аз си съм казал, че тол таксата няма да реши проблема. Че този начин, по който искаме да наложим тол таксата в България, няма да реши проблема. По принцип, аз мисля, че има консенсус, че по основните пътища, автомагистрали, транзитни пътища в страната, трябва да се въведе тол такса. Аз мисля още нещо, че с въвеждането на тол таксата трябва да се направи всичко възможно да се възстанови тази добра практика, където от акциза на бензина се отпускаха, отделяха пари за пътната инфраструктура. Само от горива в момента в бюджета влизат над 2 милиарда лева в бюджета на страната. А колко малко отделя бюджета? Около 300 милиона за ремонта на пътища. България е най-нисък акциза от всички страни. Но цената на горивата е близка до страни, където акциза е с 15 или с 10 евроцента по-висок, отколкото в България. Какво е ето да къде е резерва. Това иска да покаже, че ако акциза е по-висок и ако пазара се освободи малко повече, така че да има конкуренция, това е възможно да има повече приходи от акциз в държавата и оттам, без да нарушаваме фиска на страната, да отделяме за пътища. Но тол системата е много важна. И аз пак казвам, най-вече за автомагистралите и за транзитните пътища. И другото, което искам да ви попитам, понеже сега предстои да се разгледа закона за движение по пътищата, една наредба, която дълги години беше някакси така не и беше обръщано внимание, става въпрос за наредба 30, която всъщност най-вероятно ще бъде променена и ще има повече пари, които ще влязат в един специализиран фонд за едни технически средства и повече безопасност на пътя. Да, възможно е това да помогне наистина. Малко сте скептик. Според мен е необходим по-голям контрол по пътя, т.е. повече санкционирани граждани, които не спазват правилата за движение. Това е ролята на КАТ. По-високи санкции, включително и при повторение на сериозни нарушения, отнемане за определено време на свидетелството за правоуправление. Това е пътя, по който може да стане. Техническите средства са, как да ви кажа, възможността да засилиш този контрол, но те не решават всичко. Много е важен човека, контролния орган, който да се умее така да създаде респект сред нарушителите по българските пътища. Значи сте поддръжник на идеята, повече присъствие на органите на КАТ. Категорично. И повече полицаи. И по-ясен закон. И по-ясен. Време е да наистина да се седне, да се направи един цялостен анализ, да се подготви един нов закон, защото има дисбаланс в наказанието. А този от февруари, той беше добре направен. Става въпрос, че... Този от февруари, да, също решава частично някои проблеми. Но ние имаме дисбаланс в наказанието. Примерно, дори нека да се замислим върху един проблем. Над 70% от нарушенията, когато се записва в протокола, се казва, че са от несъобразена скорост. За мен тази клауза за несъобразената скорост прикрива голяма част от конкретните нарушения. И това създава пречка да не можеш да анализираш какви са причините за пътно-транспортното произшествие. Най-лесно е да кажеш несъобразена скорост и да не търсиш причината. Ами ако тази катастрофа е станала с малко по-висока скорост от вероятно предпочитаната предъждовно време, но ако не са били в ред спирачките.
Ние не казваме поради техническа негодност. И веднага да кажем, дай да видим къде е бил прегледан на тая кола. Дай да видим дали е... Това са много неща, които трябва да... Автосервизите също е много важно. Да, ето влизаме вече и в закона за автосервизи. Така че необходим е анализ и време е да не се правят експерименти от всякакви хора, от всякакви организации по отношение на закона за движение по пътища. Държавата да поеме тази инициатива, да се съобрази, разбира се, да привлече експерти от неправителствените организации, да се направи един цялостен анализ и съответно едни промени общи с един нов закон и да се каже точка. От тук нататък започваме да контролираме изпълнението на този закон. Това са функциите и задълженията на водачите, на сервизите, на контролни органи, така нататък. Ясно. Значи експертите сядате на една маса и решавате проблема. Ако ни поканят с удоволствие, ние сме имали инициатива в тази посока, но инициатора трябва да бъде българското правителство с Министерство на транспорта и вътрешните работи. Ясно. Благодаря ви.